5, 6, 7. Раз, два, 3, 5, 6, 7. На 1, 2, 3, 5, 6 на 7. Големи крачки 3, 5, 6. Продължаваме. Раз, два, тегля, тегля, слява, минава от дясна. Раз, два, 3, 5, 6, 7, 8. Раз, два, 3, дясно, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8. Раз, два, 3, 5, контра и 1. Това е първата част. Важно нещо да хвърлите на 3 до стъпите линията на працуване. Водещата, раз, два, 3. Не е лявата ви ръка, а дясната, за да дадете това създаването за въртене. Имам раз, два, 3. Тегля с дясна, добавям лява. На едно закупвам двете ръце с на нивото на клубовка на дамата и я водите на принципа на начало. Стъпвам зад нея, дамата прави с левия си крак, стъпва там, където ми е реално действие. 5, 6, 7. На 7 вместо да се мотая, директно съм заходил за това 360, което трябва да направя за раз, 2, 3. И 1, 2, 3. Водеща е лявата, за да изкарате фронта на дамата по линията на танцуването. 5, 6, 7, 8, 1. Тук не правите пауза между двете ръце, за да може дамата да направи, да се възползва от достатъчната засилка. Водите с двете ръце, като лявата отива една идея по-напред след 5. Имам 5, 6, за да мога да мина от дясната и дамата да се очуди какво се случва. Пускам и хващам, за да пусна и да хвана, трябва да имам контакт на лявата ръка с върха на пръста на дамата, за да може да разпознае това, че там да падне ръка. Раз, два, 3, 5, 6, 7 и 1, 2, 3, 5, правя джоб между лявата ръка и торса. Пускам и хващам, минавам, насичам дясна, лява, дясна и 1, 2, 3 и 5, блокирам 6, 7. Втора част. Така, имам от двете, 2, 3. Лява, лява, палец на дясна долу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Аз страни линията. 5, 6, 7. Тук не хвърляте. Раз, два, 3, 5, дясна и лява. Оставям дясната на кръста, хвърля, загребка. 5, 6, дясна, дясна. Раз, два, права, дясна. 5, 6, 7. 1, 2, тегля дамата. Ограничен съм във възможности, така че когато тегля дамата, тегля с движението си по линията. Хубаво назад. 1, 2, 3, 5, 6 през ляво рама, поглеждам към дясна залепена пръстена. От тук, в напад на левия крак на 1, ще си дам възможност да се промуши и достава лявата ръка на пръстена дама. 1, 2, 3. Дал съм си насока на 3, директно килом брейк, като лявата ръка отива за диван. 5, 6, 7 и 1, 2, 3. Килом брейк, нямам време за адиос. И 5. Помагате с дясната ръка, а лявата дава допълнение на дамата, че това е килом брейк, а не адиос. Имате 5, 6, 7, 8. Аз през ляво рама. 2, 3. На тила, ако не сте танцували много, защото иначе ще обръщате. И 1, 2, 3. И 5. На 5 вече съм създал джоб от лявата ми ръка, за да пусна дясна. Дамската ръка може да се заспокои тук, върху стилтрони кладжен. Затова трябва ясно да поискате под тази, която държите. Да. И хоп, пускам и хващам, хоп, 3 по двете ръце. 5, 6, 7. 1, 2, 3. Без да кръстосвам моите ръце. 1, 2, 3. Трябва да имате контакт на ръката на дамата, за да може да опрете външната част към нея. На принципа на това. И 1, 2, 3. Вече ръката ми е отишла към рамата. Тегля. Както от рамото давам сигнал към хълбука на дамата, защото държа хем ръката, хем хълбука. 5, 6. Вижда се около нея. Раз, хващам си лява. 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 1, 2, 3 и 5, 6, 7. Тук е трета част. Надявам се да се забавлявате.